И здравейте, дами и господа, аз съм Тумис, това е бързи яростни час 1. С мен е Валю 899. Там и Дартс едно там нещо си там. И правим бързи, бързи яростни 3000. Железни колички в новото време. Чеки да минете, да минете. Арабе, арабе, садър! Арабе, все още съм първи, това е бър... Ара, бе, ще ми прахта, бе! Бежи, види! Аз съм пред вас, бе! Ти не мога ли стигнеш? Аз съм пред вас! Вече ви минах един път. Не, бабе, не... Ара, бе, садер, чакам те, намалявам, айде. Аз спрях. Моята кучка се върти някъде. Иди, аз се префурлих направо на твоите стена в по-бърз. Нещо ли ще да се спамват? Чакам. Е, Кристиана, аз съм вече за тебе, човек. За втори път ще мина. Виж, бе, обърни се. Обърни се, бе. Аре, не, лами, бе. Мъч се. Ти ме поможеш. Абе, какво съм мъча аз тук да ме наводя? Аре, бе, насеклива, бе. Искай ли да те настигна, верно? Ама ти си тичаш. Искаш ли верно да те настигна? Ти ще тичаш. Няма да тичам. Количката. Ще направя една глупост. Аре, чакам те! Де? Аре, бе! Не са. Тръгам да ставиш, чакай, още не тръгай. Аре, бе! Чакай, това беше за този клип.